Здравейте хора, днес ще ходим на летището. Ще видим летящи коли. Да. Ето сега намирам една Kia джипка, където може да ни закара. Добър ден! Добър ден. Може ли да ме закарате до летището, където има коли? Да, разбира се. Добре, ето. Качваме се при човека. Айде хора, аз ще спра за малко, че човек забранява да снимам вътре. Ай, след малко се видим пак. И ето хора, тъй стигнахме на летището. Ето едната кола летяща. И също имам и друга кола. Ето и тази е. Летяща, ето тази също. Еми, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Оставете по един лайк и се абонирайте за канала. И до нови срещи!